Падна да трядна, близки сме си станали, много няма да го зная. 2-3 хиляди две измисли, че едно се провали. Без кафе, страшна си, ти позната си ми ти. Вълка 2 давам ти, втори опит можеш ли? Чуй добре, няма 3, чакам да ме впечатлиш. Ми е важно, 2 минути давам ти на удобно тихо място, вече са ме водили. Как започваш на